Смоти са. Да. Да, ето пак. Ама, гонят се смоти. Джиджи, ако беше тука черта. Валана заеба. Щом се чифтосват, прести си хвоста. Както са оплели, мана. Сега, ако ги подгониш както са оплели, докато избягат, майката им ще беше. А човек, те не се виждат както трябва. И не за да кажеш малки, бе, простак. О, както са навили, сега ще ида чак до тях и нищо няма да усечат. Че пак. Няма да се изплаша човек. Свикнаха. Няма да ходя повече, аз съм с зум. Ако дойде някаква коя язък дева, майка ти дева. Супер е. Давай, вземи кисията. Авър мини де. Не знам, дразнят на човек. Все си мисли, че ще тръгнат. И са два дела. А според мен няма тръгнат, защото сега се чифтосват. О, но... Баси шанса. Ти с ръкачи. Ако ще го ям, да го ям само аз дева. О, то не супер се вижда човек. Уху, кралска кобра. Аз ако се махна, ще ям кура, какво говориш ти? Като ме видят само, че мърда ми, не, ти луд си, дей ги плаши. Да, бе, ама само видят ли ме, че мърда ми, ще ме подгонят. Не дей към тях. А човек ще си минем... Ще си минеме така, чая да се дръпна назад и тогава. Оно човек. Сега докато се такова да е. Чай, човек, ще изгубим всичко, човек. Никакъв шанс да тръгне срещу нас, човек. Не дей. Като хвърляш, кажи, бе. Не. Аз лекичко се дръпвам.
фърля майка ти дева. Не мърда. Знаеш какво?